Дали самотата ще е с теб, или тя ще те остави някога? Дали искаш отново сълза да пада от окото ти, или може би отново щастието ще те намери? Един ден момчето среща любовта на живота си. Тогава чак спря да рони своите сълзи. С първи поглед той в нея се влюби. Пращаше СМС: обичам ти и още други. Той вярваше, че някой ден ще срещне любовта, но нещо го дърпаше, падаше назад в пропастта. В самотата той живееше и нямаше надежда. Всяка нощ снимката й поглежда. Всеки ден я виждаш и искаше да бъдат двама. Това е момичето, което в сърцето му остана. Тази рана той не можеше да я затвори. Искаше нов живот и нова страница да отвори. Един ден той опря пистолета в главата. В същия момент момичето отваря вратата, но вече беше късно, беше закъсняла. Любовта между тях беше пребледняла. Момичето стоеше със сълзи на лицето, гледаше как бавно умира момчето. Всяка нощ сълзите й се стичаха по очите, всяка нощ тя гледаше звездите. Тя се питаше дали той сега я вижда от небето. Момчето, което само си разби сърцето. Момчето я обичаше, а тя него не. Сега той да се върне, тя се моли на колене. Момчето бе готово на всичко, за да бъдат двама. Това е спомен, който в сърцето й остана. Надежда вече няма, смисъл да живее загуби. Чак сега разбира какво изгуби. Сега остана празен ъгъл и голяма болка. Ще живее с този спомен, но още колко. Момчето не пишеше на лист хартия: обичам те. Тя си спомни как обичам те изрича. Дали самотата ще е с теб, или тя ще те остави някога? Дали искаш отново сълза да пада от окото ти, или може би отново щастието ще те намери?